Ето го летсплея! И сега! Връщаме на Aniventure и Pro-Gaming! Леле, как се кефия направо! Изклюзивни кадри, приятели! Изклюзивни кадри от Let's Play! Давам само ги тука! Каквото дясно отбора на G-Play, моля капитаните да дойдат при мен, да не си мислят, че се разминат без да си говорят. Усещането е уникално. Капитаните, ти си капитанов. Виж, аз съм предател. Виж, така, момчета. Не, искам шапка на G-Play. Така. Какво усещаме до на сцената на Let's Play Aniventure 2016? Това може да се опише само като се изпробва. Само страхотно. За втори път се изправяте срещу момчета от G-Play, сега срещу целия състав. Готвени ли сте за този бой? Разбира се. Голям ми тат. Здравей. Супер яки фенове са тук. Всички трябва да бъдат показани. Минат през абонатите. Това е за YouTube. Всички фенове. Дошли. За да гледат. Финали. Трябва да падат в Бипро. Ще ги биете ли? Чух, че имате играч в състава, който е довел източни изкуства в тактиката. Верно е това? Близко азиатски. Това нещо не излиза в кухнята на отбора. Излиза в кухнята на отбора. Не излиза. Добре, там има ли хумус в кухнята на отбора? Сигурно си. Добре, можете да си стиснете ръцете и да вземете вашите места. Успехи на двата отбора, нека по-добрия победи. Ей, такива неща, ей, такива фенове. Голяма гидка има пъпеше. Ще биеш ли? Само ми покажи палче, ще биеш ли? Ще бие, добре. Време е обаче аз да ви оставя с долу-страховни диги, които, уважаеми гости и вие скъпи зрители, разбира се, разбират доста повече от League of Legends от мен. Аз ще оставя този пъпеш тук, за да може да бъде в контраст с трофея. И разбира се, ако пъпешът победи да си го вземе, да го даде на някой от вас, ако не, момчетата от G-Play да си почерпат с едно пъпеш. За това време е Диги и Марто да се появят. Диги и Марто! Супер! Най-добрите отбори. Така си е. Най-добрият евент, който някога съм посещавал. Това е Let's Play! Aniventure 2016. О, G-Play. Здравейте нас! Връщаме се с финал по League of Legends на Let's Play Aniventure 2016. Да, имаме честа да ви представим отново отборите между Pro и G-Play, които ще ни покажат един финал, който гледахме наскоро, така че това ще бъде рематч. Да видим дали G-Play ще направи 2-0 в тези матчове или този път Pro ще успее да победят. Преди това искам да разбера обаче, има ли фенове на Топча в тълпата? Давайте! Мощно! Добре, нали се разбрахме, че това е риторичен въпрос? Ако няма фенове на Топча, значи почти няма публика. Как да гледам? Общо взето 70-80% са си фенове на Топча. Има от този момент. Видяхме какво имаме Pro да представят по-рано днес. Успяхме да бият 2-0 в продажниците. G-Play вчера биха 2-0 и на Fire, така че в момента ще гледаме двата отбора, които са без загуба от този момент. Всъщност нещо, което е интересно е, че и двата отбора, това са поканените отбори на ивента, докато и двата отбора, които бяха да се класират през отворените квалификации, отмагаха до полуфинала, т.е. с един вид явно има за поканените отбори да са поканени. Те наистина са едни от най-добрите отбори в момента в България и се надявам да ни представят една интересна игра. Или по-скоро не е интересни игри.
съм сигурен дали е Best of 3 или Best of 5. Но мисля, че ще разберете се скоро. Да се няма, че е Best of... Колкото си изберете вие. Играчите имат право на избор. До някаква степен. Така, преборихме словито, всеки момент ще влязат играчите. Междувременно, докато чакаме. Какво? Докато чакаме и пауза. Стига, я на това, ще стига, моля ви се, стигаш въпиша. Мисля, че реално ще продължат стратегията си тяхме на този топлен, както показаха ви просто, защото продажниците. Защото това се оказа много ефективен начин за тях да много на една линия и оттам нататък да има този unstoppable all-up, който беше в втората игра. Особено като си прилича само на core играч, който не за мен early към mid-game е човека на G-Play, който дава възможност си мястото на останалата част от отбора да се развие. Защото доста често дори в вчерашния мач видяха много доминиращ един и не оставаше никакво място и постоянно беше джънгъра на някаква една топ-лейн. Така че, ако успеят да направят също според мен, цялата игра на G-Play може да се обърка. Това може би не са ключа, който да могат да вземат победата. Но аз така иначе мисля, че дори да успеете да направят нещо много и че да не са готови с кампа гейм или нещо такова или начин да се противопоставят това, едно от главните причини, поради които се бяха паднали назад с продажните, беше, че те не успяват да вземат нещо в някакъв крайен крат. И мисля, това е едно от нещата, които хората нямат да видят в G-Play. Ще качвам Това, че вече. не вземат нещо, те сигурно ще се опитат да вземат. Супер ме да се. Не е толкова. Да се надяваме, че ще успеят да се възползват дори от техните грешки. Но това ще бъде в играта ни за сега можем само да гадаем. Мен лично ми е интересно какви джангули ще видим всъщност тази игра, защото знаем, че Елис е един в момента от най-граните джангули на нашия ивент. Драгас никой не иска да играе в момента, явно заради бурето, което винаги трябва да чакаш. Но аз много искам да видя Джарван, защото мисля, че той вече са го забравили. И видяхме колко всъщност е силна стената на Калия, когато беше изправен срещу Касиопея и Джина, ако не се лъжа, не убил Нигерията. Просто когато ги затвориш, виждаш, че може някой там нещо да хване, може да има потенциално флаш, но в момента сме в стадия в Лига Ферича, който според мен такъв терен, страната на Лигия, страната на Джарван, страната на Талая, са много силни. Като моите. Голям геймер. Според мен той е фен на Лига Ферича също, нали? Може да учили това ключ. Браво да ги! Тя още е малка, но сигурно ще направим. Марко Леле. Теб зависи. Теб зависи. Абсолютно не също зависи. Да, е. Малко викат като да Каспар. Казвай кой не е, че си знае. Да ги имат. Ай, пис. Това е много тъжно. Доста. Ще да си изглежда един път ще знат. Не, стига, моля. Да не кръсни? Да не кръсни, не честно. Остава ли опоставянето? Ще дадем ли на... Да, нещо ще дадем. Ако спечели. Ама го загубим, трябва да направим. Ще дадем, пак ще му дадем пъпиш. Това е някакво нечестно, не ги загубим. Така и не ни изпълниш. За да погледа и да се сети за пъпиш. Ще ни пел. Пусне се да гледате лесто. Гледате малко. Всъщност в момента го труднявам. Как G-Play още от синята стандарт, защото все пак и двата отбора са отбайтни, така че няма директно не са били директен сидинг, да има кой да държи втори. Вензер. Боже, аз не мога да повярвам. Наистина, Бусайд е доста значим. Всъщност много зависи от това стратегията, ще вземеш, защото в момента в повечето ситуации, ако искаш да драфтиш повече това, червената страна винаги е по-добра, защото позволява да изразва с пика. И въпреки, че синята страна ще вземе най-силния герой, който преценят, че им трябва, червената страна отговарят следващите два, които обикновено ги имат. Не можеш да плантеш и да пикаш, това са там 7 героя, 6 плана и 1 пик. Не можеш да накнеш всички се важни герои по този начин. Така че цяло зависи от стратегията, която искаш да драфтиш. Дали имаш един много важен пик, тогава искаш да си го задължително. Или може да си позволиш да го оставиш това, защото имаш по-голям уникален човек, Мит. Как си, Мит? Само така, уникален си. Червената страна може да си позволи, ако иска, да каунтерпикне към собствената.
Добре. Това е усещането, което се Още не са на 100% сигурни играчите и се надяваме някой да им изясни кой е Бул и кой е Ред Сайд. Междувременно, какви пипа може да очакваме от двата отбора според Аз съм сигурен, че ще видим лист и съм сигурен, че ще видим поне бит или банда там Кенчо. Владимир няма да го коментирам дори, най-вероятно ще бъде банда. Мисля, че и двата мидлейнера са достатъчно добри за да се играят, в момента е мидлейнера. И другия герой, който сигурно ще видим е на топлейн, защото двата топлейнера показват, че не ги е страх да играят. Така че въпросът е кой им ще успее да го пикне и какви банове ще вземат по-скоро, защото ме е интересно какво ще е таргет. Защото в крайна сметка, Шен също един много силен пауърпик. Видяхме бан на двете игри в полуфинала днес, въпреки че не знам дали някакви топ-лейнери се мейнват, но дори да не го мейнва Шен, герой, който има един вид две глобални скъла, има телепорт и по този начин може да го нивелира доста повече от този, който е топ-лейнер и той е един от героите, който неутрализира и първо, че има много добри мачове и второ, че дори в лошите си мачове ще не е окей, не е някой, който просто ще бъде спомнен, ако е лош мач. Дори и да е срещу най-големия си контр, ще има достатъчно върките за бъдат по-разлизирани на милиона. Хора сега ще имат популярност, така че... Спирате да забавлявам българските играчи. Бях забравяме сега да припомнят колко са забавни. Също колко мисля, че ще започнем, но беше твърде на редика и мисля, че няма да има много голям... На финалната права пред геймовите искам да попитам, има ли фенове на Вибро? О, Йосифе, здравей! Как си, приятелю? А феновете на Джимплей къде са? Чувствай се поздравен! Какво нещо само, а? Какво ще кажеш за своето събитие? Ай, те ще те покая, бат. 25 лева, не ми стреля. Ти си знаеш, бе. Благодаря ви, че вас, които дойдохте все пак. Айде, поздрави за Overwatch машинките. 2016, където започва всичко. Продължаваме с Ако беше на PC, ще да бъде добре, ама на консол не се играе. Добре, на PC по-добре. Имаш много повече, много по-добър реакшн тайм, много повече движение. Ай сега, FPS на PC. FPS игрите на консол са ето, че ние сме готови с лобито. Коя е първата игра, която сте играли? Да видим първият план. От лявата страна ще бъде Gplay, тясно ще бъде... GTA 3. И? Earthworm Jim. Мисля на компютър. Чакай, на компютър или на такова? На компютър, да. Earthworm Jim. Да, имах няколко първи игри, Earthworm Jim беше една от тях. Аз не знам какво се случва. Чувствате поздравени? Най-вероятно за лица. И вчера поздравяме всички. Поздравяваме. Давай, супер мегатон на завис. И ме знаете. Се видите. Айде, поздрави. Сега ще видиме. И бягат, и пак идват според. Вижте как е стената. В момента задължително по един и тип начин имаш енгейдж, независимо колко е хард. Ще карда енгейдж на някакъв по-различен начин. Просто вместо е така, че задължително има енгейдж и там Кенч е по-добрата Моргана. Просто когато излезе хората си мислят, че е по-слабата Моргана, но той доказва отново и отново, че това буквално да гледаш в стейнски доброзония, да може да подвиси той е много силно ability. И дори само за него, независимо какво нървно на героя, той ще остава в такава мета, като приоритет пика. Знари Владимир, героите, с които говорим, всъщност всички герои, които споменах в началото на играта, когато ме питах какво ще видим, няма да ги видим. Защото и четирите са панци. Владимир просто никой не иска да го види. Просто този герой толкова сейфи има, въпреки нърва на всеки хубаво. Той вече е доста голям хода, над 20 секунди, ако не се лъжа определено, но въпреки това този герой просто толкова не скелва и имайки мисля, че може да се позволи да гилдне. Ето може да бъдат тези, които са много мощни. Айде, палец нагоре. Нидали и Ганфлам ще завършат драфт фазните планове, като Нидали видяхме колко е добро Нидали всъщност. Джампърът на Вибро, който си не мога да спомня как се казваше, ще играеше в East с друг акаунт. Ганфлам, аз често казвам, не съм впечатлен от Ганфлам, които успяха да видят почти винаги. Без събитие, най-якото. Когато не беше банът, беше много пикван, но съм много впечатлен от начина, по който виждаме в последно време, но все пак той е един от най-силните и мид и топ-лейнери на този етап и просто не иска да дадат на Саванан.
след като са банали Игнар, ще видим с този слайд. И Реля ще е баната, един от типите, който вижда от всяка игра. По принцип и Реля вижда Игнар гледане. Така Шен не е банат. И ще видим дали един от вас топ лейнера ще реши да играе с него. Рексайд, но не видял същия това си Рексайд е един от комфортните пикове на Флор джампера на G-Play. Джин днес доста добри плейове видяхме от Джина, точно на Вендета, да. И ще го видим отново верно с Карма, тази линия, която много често виждаме, може да бъде и Карма Мид. Видяхме, че Пъпиша играе Карма Мид и то на доста добро ниво, така че това все пак си е флекс, тъй като в всички положения съдъхме от това. Джин много му помага тази Карма, за да използва правилно уменията си. Да видим какви ще бъдат двата следващата пика на G-Play. Забравих обаче, че един мидейнър го оставиха, който е много силен. Ще ги хора и двата. Сигурен съм, че си това играе, но не искам да го пикам толкова рано, може да се подготви каунтър-пик, ако бъде пик срещу тях. И The bait since season 2, pick the champion. Все пак ботлейнът ще бъде отговорен веднага с Брам и Тристана. Тристана е много интересен герой това, че в момента пулите са доста по-слаби преди и тя винаги е путала бързо пули, но сега пута още по-бързо пули. И освен това е хайпер кери, който скелва много силно в лейн гейма, като има и доста това лейни фаза, но видява Кейтлин доста по-експлозивна лейни фаза. От това, че Кейтлин е най-сейф герой с големия рейндж и пак ще може да аутпуши всички играта, но като Тристана има този all-in потенциал, особено с Браун. Ако Браун успее да хване някакъв скъпа си полз, да го стъмнат, all-in е много смъртоносен и ще видим дали ще бъде гравен сайт. Гледах си герой, който вчера видяхме Барнът, не спомня да беше работи и срещу G-Play, но той е много интересен за това, че в сегашната мета не е толкова популярен тип, но той все още може да бъде игран. Просто в момента е популярно да се игра танкове в джунглата, той е кери джунглър. Ето ще бъде фитно в крайна сметка, ще бъде допълнен от Шен, който си е все пак фултанк. Няма как да играеш кери джунглър без фултанк топ. И най-интересното е какво ще играе топ лейн Саманан срещу този Шен. Сигурно той игра доста толкова, така че играе срещу Шен в момента доста популярен пик. Да видим какво ще бъде негови избор. Дали ще избере Хеви Танк или ще избере нещо по-агресивно, което да доминира Шен в линията и ако може да го динайне, макар че винаги има потенциал. Само да кажа едно. Добре свършена работа, G-Play TV. Окей. Но отново виждаме, че Вибро пикват доста центрирано по тази карма, независимо дали се окаже мидин съпорт. Отново Шен и Грейвс. Точно Грейвс е герой, който много е силен в близо рейндж, веднъж се ползва Даша, не може да ги ползне. И това да има допълнителен спик много му помага. На Джин също, на Шен също за по-добрите дашове. Крайна сметка, ето пиковете на G-Play, това ще бъдат Фиора и Райс. Фиора и доста човек виждали последно време, но това е пик, който казваш, аз искам да дойда и да те бия полията. Ще видим дали ще успее да го направи все пак. Райс, нямам търпение просто да го видя, е един от любимите ми герои за едно време. Релъркнат, почти не го видяхме, само една игра на квалификация, имаше Райс. Надявам се, че ще още ни покаже някои интересни трик. В крайна сметка, тези вас, които не са играли с Евролига, Райс е много подобен на това, което беше преди. С главната разлика, че ута му вече е нещо като мини мас телепорт. Подобно на Twisted Fate, но с малко по-голям дилей може да телепортира LA Heroes и за сметка на това обаче рейнджът е много по-низък и кафта е напълно. Ще има плейсхолдър, Мунто не е Мунто, който ни беше доста обвис. Само чакаме да релогне и да разберем какво беше с Мунто. Мунто е равно на Тимо. Мунто е Нимо. Е, така се стана. Е, така. Виждали сме го, просто когато на Райски не беше скилшот. Бяхме млади тогава. В крайна сметка линиите се оформят по много интересен начин, защото Рексайд срещу Грейвс, реално Грейвс има много малко него потенциал на Рексайд. Рексайд е такъв тип герой, който може да прави флаш плейове, примерно да прави първо и да флаш на къпне или нещо подобно, но герой като Грейвс, особено ако има лед и
или карма спид по някакъв начин, Twitch. може много лесно да хайпва вебсайт и едно в едно да печели просто с хайпване. И другото нещо е, че с имането на този керитинг в топ линията, гледна точка на Фиора и керитинг на джунглата, за гледна точка на Грейвс, това значи, че двата отбора имат само един танк. Което в повечето ситуации отбори с два танка правят доста по-дълги тимфайтове и много често има по една-две жертви, които успяват да се пекнат. Отбори с по един танк, който право е танк до някаква степен. Грейс също може да се каже, че въпреки че Кери Джангър да е едно от най-танки Кери Джангърите по благодарение на пасива от игрол. Но в крайна сметка очаквам, че файтовете в тази игра ще бъдат много по-експлозивни и много повече жертви ще има от това, което наблюдаваме за сега. Той сега ще бъде за ефинили за други отбори. Майката е по-хубаво. Често казвам, дори лейни трябва да направим точките. и файт потенциали. Имат много девичи и много специално в средата на Дипро има така и потенциал. Има стена, има маса шилд, има дашове. Чейсър не е много силен. На мен ми е много интересно как ще се разиграе този линията, защото Фиора, ако бъде назад, ще е просто нещо. И обратно, ако Фиора е напред, тя просто ще тая че така че това не е лесно. Ще видим колко ще има рефлекси на да спира този дамбъл със своя пост Фиора. Но това е момента, която според мен ще бъде най-важното в играта, защото сплит включването в тази игра ще позволи останалата част от хора да бъде в правилна позиция, независимо дали да говорим за Джимса или за Дипро. Така че говорим, че това ще има два телефона, който трябва само един. И да сметна това Фиора да има друг потенциал тази линия, освен да не прави подобна грешка, да бъде по някакъв начин учен. И файтът като цяло, и двата отбора имат изключително много бърз. Реално това е Стално яко. Вещи формат. Демидж не е само по-тайно и бърз на Демидж. Рейджове, Грейс, най-много много бърз на Джин, най-много много бърз дори Карма е от Демидж и Грейс спорти, а от другата страна имаме Райс, Фиора, Кристана, дори Рексайт, особено когато в момента стандартът да се билдва с Тиамат, прави доста Демидж. И според мен най-важното, че според това ще видим дали има много такъв джънгъл презенс, както от играта с продажите. Буквално Аврора кантеше топлен и даде предполно предимство в топлена си. Ако успее сега да го направим, мисля, това е доста голям ключ от тяхната победа. И разбира се, най-важното, че това не е вчерашен и най-вероятно тогава е играта и цялото е тая, но няма да позволи топлен да го бъде просто да направим. По един начин и ще го направим или ще може. Най-яките фенове, които са тук, дошли са да гледат и да се забавляват, защото са супер готини. Усещането е уникално за всички фенове на League of Legends тук, или пък феновете изцяло на гейминга, дошли от цяла България, за да се скепят супер готини. Просто няма какво да кажа. Който да види това видео, нека видят, че феновете са тук, за да видят очите си отборната игра, се радват, защото обичат настроението, обичат своята любима телевизия Gplay TV. Гледайте ги във Facebook. На Facebook страницата на Gplay TV си Gplay TV. Gplay TV 1. Just number 1. Усещането е уникално. Просто мога само да кажа, че тези, които дойдоха даже вчера, даже и днес, усещането е уникално, защото искам да кажа, че феновете обичат гейминга. Искам да поздравя всички фенове, които дойдоха вчера и днес. Останаха за да гледат футболната игра. Играят, обичат, че са супер готини. Знаеме нашата любима гейминг телевизия. От тук нататък можем само да пожелаем успех. Да видим кой ще победи на Let's Play Aniventure.
най-яките фенове. Значи, приятели, вие сте толкова мощни, толкова сте яки, че мога и само да ви кажа един голям палец нагоре. Продължавайте да ходите на събития. Аз съм Дана Веселок, супер Мегатрон 90, защото Дана Веселок показва всички тук феновете, защото когато отидеш на събитие, знаеш, когато Дана Веселок влогва. А когато Дана Веселок влогва, това означава само едно. Феновете ще бъдат показани, защото феновете пишат своята любима игра. Това е истината.